Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е стар репортер. До мен е популярния Алпер Чочев, който всъщност проби онлайн, като в смисъл на едно видео имаш колко милиона гледания. Ами имаме най-голямото, най-гледаното видео с Денислава Диона, която имаме над 3 милиона гледания. Човече, как успят 3 милиона гледания да направиш? С талант, не с талант, шегувам се, изцяло с изключително много, само се забавляваме. Когато нещо правиш с забавление, нещата се случват, ти много добре знаеш всичко, което правиш, се забавляваш и много яки работи. Да, ама 3 милиона гледания е супер много. Наистина е супер много. Да, наистина много се кефя за това. Това е моята гордост, един вид. Но като цяло проектите са да се забавляваме хората, те сами се получават. Реално никога не съм мечтал. Мечтал съм да имам успехи като цяло за гледане, но чак такива и наистина получихме доста добри резултати и много се радваме, Боби. Тези жени, будилник звъни, будилник звъни. И прави ми гав от нощния шкаф и вдига ме прав. А край на съня започва деня, започва деня. Умил попрежбен. Ах, тези жени. Какво е така усещането, толкова много хора вече те разпознат? Нали те разпознат на улицата? Срещат ли те някакви? Пишат ли ти някакви хора? Да. Колко популярен си ти онлайн? Как се чувстваш? Ами бих казал, че така понатрупах последно време доста популярност. В началото, въпреки че в началото създах доста продукти, много клипове правих, тогава не, но сега в момента като съм, даже в момента съм спрял. В момента имам около 2 месеца, аз не съм правил едно видео. И, но точно тези 2 месеца има огромен бум. В смисъл не знам какво случва. Често ми се случва да ме видят по улицата, да ме разпознаят, да пожелаят снимка. За мен е много голяма радост. Даже мога да ти споделя, бях в Търново и видях едно момиченце, тя по-скоро тя видя и страшно много трепереше. Аз мисля, че съм те разправил, но страшно много трепереше. И аз треперех, и двамата треперехме и много се вълнувахме за нашата среща, която беше много яко. А, така. Какви са целите на Алпер Чочев? Какво иска да направи всъщност той? В момента правим един много голям проект. Не мога да кажа нищо по въпроса. Изключително голям проект и за мен. За първи път така вече имам възможността наистина се изявя като актьор. Това е моята мечта. До някъде сбъднах. Сега идва въпроса какво се случва с мечтата, която мечтаеш. В смисъл, сбъдваш мечтата, а тази мечта какво се случва с нея? Какво мислиш ти? Че нови мечти ще имаш по-големи, най-вероятно. Да, надявам се, но много се радвам, наистина изключително много се радвам за всичко. Имам обкръжение с много добри приятели, един от които е той. Той ми е много добър приятел. И това интервю е изцяло подкупено от мен за 10 лева. Алпер Чочев, комедиант и популярно лице във Фейсбук. Благодаря ти.